Животът може да се промени за секунда. Един миг и всичко, което си приемал за даденост, изчезва. На Димитър му казаха, че няма надежда, че никога повече няма да бъде същият, че няма да може да ходи и да живее пълноценно. Но вместо да се предаде, той започна битката на живота си. Болка, сълзи, провали, но и прогрес. Днес той е на 70% възстановен. Успя да преодолее невъзможното и не спира до тук. Няма невъзможно, само непостигнато. Животът винаги ще те тества, но ти не спирай да се бориш. Всяка малка победа е от голямо значение и накрая ти ще постигнеш целта си. Ако аз мога, значи и ти мой.